Здравейте, пичо, аз съм Калин, тук сме с Виктор и с Моника. И в момента се намираме, къде се намираме? Обяснете. Хижа Иглика, Витуша, на майка си. И това е някаква хижа, която... Историята за тази сграда е тем подобен, ще опитам да я преразкажа така, както Алекс ми е обяснил. Тази изоставена сграда се изостава през 2000, не знам коя точна година, не съм много сигурен. И се изостава, защото тук един бойлер е изгърмял и са нямали достатъчно пари да я оправят просто. Олеле! Шанс тук да има наркомани е много малък. Това, което може да намерим е някой да играе тук нърфове. Сериозно? Абе, нека да почваме с експлоринга, ясно. Елат. Някой е горял тук, ако виждате. Не беше. Няма ни подгони мечка. Мечка, заради пичове, бяхме подгонени от мечка в Понина. Ами, нека да ни подгони мечка, защото като види, че имаш медведче, ще го вкара набързо. Това не сте го чули, да знаете, не сте го чули от мен. Holy fuck! Това е много интересно, бе. Да. Какво има? Значи, ние като идвахме експлораме, тук не е било горяло, ама тук ще разбрах, че се прави коктейл Молотов. Какво имаш предвид? Нали знаеш тия бутилки, които като ги меташ ще се самозапалят? Моят въпрос е... Ей, това как се държи само? Ние отиваме да проверим мазето, Абе, ей! ти експлорира там. Ще ми изчакате ли? На мен също ми трябва мазето. Окей, тогава ще дойде сега. Деба. Оле, някой тук верно е палил. Добре, това става много шитаво вече. What the fuck, man? What the fuck? Гледайте, някой е палил. Нека просто да разгледаме тази част. Иначе вижте колко яко изглежда отстрани. Мале тук как мирише на пожар, човек. О, шит. Това е крипи. Какви са тия стълби, брат? И нагоре има някакви стълби. Обаче ще мина оттам, откъдето те минаха. Сега ще отиваме в мазето. Е сега. Секунда. Сега ще отидеме. Да видим какво има надолу. Това е... Че това е много крипи. Хора, идваме сега! What the fuck? Това нещо е пропаднало. Нещо такова. Тук някакви неща стърчат от тавана, няма проблеми. Абе ви, какво правите? Затова викаш тук да ще Отиди експлорира там, това е много яко. Сега да не ме трикнеш да отида там и да има някакъв наркоман. Няма нищо експлорира. Всичко е точно, повярвай. Само има стая просто. Каква стая? Няма нищо, просто ти. Оф, мамка му. Добре, ама стойте тук, защото... Хора, actually, защо има дупки? Защо има дупка тук?
Ой, шит. Да, верно, има просто стая. Вие какво правите? What the fuck? Това е някакво яко. Какво? Какво правите? Тук до мене отворих врата. Може ли мръдната, искам да видя кой има там? Да. Има доста като белка. Какво? Верно бе. Абе, аз още не съм влезнал в мазето, ще изчакате малко. Значи там е това хора, ако искате обяснение за какво това. Аз разбрах тук просто Това се води неща. като дискотека. Това било дискотеката. Баси, якото. Абе, елате в мазето. Елате в мазето. Чакайте. Искам да го сидиш нарочно. Да бе, това тук където са правили, това са. Гледай, тук са правили този коктейл. Елате. Знаеш какво ще отида сам? О, damn. Това е интересно. Това е просто подземие, ясно, ясно. Тук има просто подземие. Просто подземие. Да, верно. О, шит, я вижте. Тук някой верно много е хвърлял. Пиратки, глупости, коктейлчета. Ясна работа. Горски, ако дойде, ще ви пребе. Слязохме надолу. Имаше като една стаечка и вътре има като пликчета, ама някой спи. Имаш спяшко уша. Ама аз вече бях долу, няма никой. Не. За сега няма никой. После имаше още долу. Дето имаше една кола с едно. Там бях. Не знам. Ама аз вече бях натам. Те хора да обзето. Ако... Не застава на хиша. Ама... Аре по-тихо. Хиша и глика! Хиша и клика. Да, това е верно. Щяхме да кажем, че това е... Да, това е изостаналите хиша. Хора, да знаете, че ако сте по-шумни, Горски сега ще дойде, ще ни е б***. Елате има още малко нагоре. Вик, не. Брат, има нагоре. Абе, Вик, ти откачи. Брат, всички сме откачени, споко. Хижа и глика! Не, бе. Хижа боровинка! Хора, този покрив е много як там. Кой гледа? Сравнително солиден. Добре. Обаче скочиш ли от тука, смъртта ти гарантирана. Затова не го прави. Не, бе. Не препоръчително да се скача от тука. Знаем! Тук душ ли трябва да има? Нямам никаква идея. Някакви плочки има там. Моля те, не го троши. Ще дойде горското, верно. Тихо е. Тихо, ще дойде горското. Това е, тук вече има два кенефа. Лукс. What the fuck? Ми затова не сега не вика да не дойде горското. Game over става. Да, е Не, ти си луд. Ти си много луд, бе, брат. Да, окей, аре, пускай. Лайк and subscribe. И си е бахна май. Ти си луд. Ами... 30 км до спирката. Не бе, само малко. Само ще ти треснат една хубава глоба тук за влизане, ще ти треснат глоба за транспасинг. Здрасти, Рая. Не, глоби за транспасинг няма. Абе, сета, аз не ги знам там, не ми пука. Shit, why no? Бе. Верно ли? Чакай, тук надолу не сме ходили. Има някаква обувка.
За още по-такива луди клипове в канала да дадете един си лайк бутон. Абонирайте се за нашите два канала и за останалите от Крила. И... Peace!